днешният епизод на Майнкрафт ще играем Build Battle, а темите по които ще трябва да строим са костенурка и муха. Как ще се справим и какво са направили останалите, предстои да видите. Здравейте, аз съм ShadowHex и добре дошли в днешният епизод на Майнкрафт Build Battle. Преди да започнем, ако искате още на тази мини игра, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Отново напомням, на 500 000 ви очакват невероятни награди, като вече знам и какви ще бъдат те. Определено съм сигурен, че ще ви харесат. Най-вероятно ще добавя и още някоя друга изненада обаче, като това ще разбера в последствие. А сега ви пожелавам приятно гледане. Какво ме гледаш, Белнуфри? Така. Район, не знам какво трябва да е това. И аз не знам. Палатка, долхаус. Айде, долхаус! Това може би е най-лоша идея. Добре, знаеш кой, айде. Костенурка, костенурка. Така, къде я почваме? Ей, тука някъде. Коя костенурка ще направим? Синята? Червената, червената, тя ми е любима. Ой, мен ми е любима синята. То спък. Дори не ги помня как се казват. Микеланджело. Да бе, аз ги знам как се казват, ама не знам коя е. Знам ги, че са... Така, това тука ще му е черупката. Брат, не ми дава черно, защо не ми дава черно? Не знам. Той даде ми го. Това краката ли? Така. Това тука ще му е черупката, долната част. Чакай, как го формяш това? Формям си го? А да го дигам ли? Да, виж, ще едно отгоре. Така. Ми седя, те копирам от другата страна. Добре, да е. Чакай малко. Да запълвам ли зелено? Това мисля, че ще е зелено. Ми това какво се пада? Ми, не знам какво се пада, нали? Каши чаш шурупката, аз тебе те си. Да. Чакай, ние само... Опа. Имам идея, ще му сложа на раменици. Това нали са рамената? Ми, ей тука, чакай. Не бе, това не е главата. Ей тука са му на рамениците, виж. Ето. Монстър е. Гледам те какво правиш, за да го копирам. А, добре. Това изглежда... Ага, разбрах точно какво. Сега. Това чакай, докъде го почна това? Ето така, май, добре. Малко дълго стана, ма живи и здрави. Ето така ли да го почна? Да бе. Тук направо му почвам главата. Може би 4. Е, съм добър. Чай сега да видя аз откъде го почнах. Ето тук. Вдигаме същата височина. Охо, малко попрегалих. Внимавай, който е. Трябва да му направим обаче превръзката. Не се съобразих. Симетричен ли е? Май да. Е, браво бе, оцели го. Да, оцели го. Това капялото, ще го напълна това в капя. Ооо. Ще го напълниш. Седмо не е баш. Също него да го гледаме. Чакай само да видя как ще го почнем. Ето така. Така. И тук го свалям пак. Всъщност, може би с 3 блока ще стане по-добре. Да, не знам какво е, ама го направиш го. Имам план. Ще го коригирам малко. Няма да ми се съдиш. Добре, да е. Чакай да видя сега. От едната страна ще бъде по-ниско. Не, всъщност, ето така ще го направя. Не. Може да добавиш някъде по-тъмничко. Тука сега другата лента. Така. Оп. Сега, не знам какво да правя повече. Очите му направи. Как се правят костенурски очи? Не знам, ще разбереш. Опаля. Това го очертавам. И още така, една, понеже беше дволентова. Дволентови. Еми не хвърчаха ли две такива? Не знам. Ей така ще ги тура. Чаците. Опаля. Това се колко блока да са високи? 3 или 2? А, тука да добре се слива, добре се слива. Прилично. Уста. О. А, монстър е! Брат, ще го гътнеш. Давай. Уста! Каква ще му правим? Уста, ето ти устата. Аз се сетих как ще му... Чакай. Сетих се как ще му направя. Не бе! Какво е това, бе, за Бога, не го разваляй! Той е почти готов, спокойно. Той е почти готов, ама...
Чакай малко. Искаш ли да му направим нинджагота или бяха тия неща? А, то отзад човек не мога да тако... Не. Как и червения, с какво беше? Много гадно. Ето така остата. Не е ли топ? Добре, знаеш какво, окей. Е, виж го? Хубав е, хубав е. Някаква трол усмивка. Ми, ей, тука също на токото е хубаво да се вдигне. Какво направи сега? Защо го запълни това така? Е, така трябваше. Добре. Е, тука да прави едно оръжие нагоре, просто че някакво. А, нямаме време, 50 секунди, човек. Три зъби ще направим за 50 секунди. Какъв три... Не мога да ти разбера идея. Срещаш ли за какво ти говоря? Ама защо не му ги направихме в ръката? Абе, брат, да не съм нинджа, че да се сещам как се казва. Е, добре, махни го, човек, махни го, махам го. Ако трябваше да го направим, трябваше да го направим в ръката. Не отстрани. Няма как да му направим в ръката, защото няма ръка. А, еми, остави го така. Добре, че му направихме тия кафявите неща, че да изглежда като ръка. И едната му е по-дебела. Май, знам какво е правил с нея. От едната страна е по-тулъс, другата е по-дебела рамо. Всичко направи едно към едно от моята страна, но малко глушишка. Хубаво е лошо, те по принцип са дебели. Костенурки са все пак. Плаваща костенурка, тая прилича на... Она рибата... На Бенджамин Франклин. Какво имаме тук? Ууууу! Ще се чифтосват! Тази май е умряла. Как се е разплёкала? Не бе, това е морска костенурка. Ми изглежда тъжна. Хепи! Някой държи легендари? Нещо... Това какво е? Костенурка с мустакене. Много добре. Различна и добра идея. Пясъка поне... Каква е целта? Тук са наблегнали супер много на обстановката, но костенурката е изтръпнала, брат. Прилича на уръдие. Това наричаш наблегната обстановка. Оооо! Не! А, сега като ти още... О, това е от уния костенурки. Да, каменните. Да. Тя няма чировки, тя са голи костенурки. Не, това, брат, е от Star Wars. Тези имат езици. Една са... Чай, а това... Другото е... Помислих, че и другите са костенурки. Трябваше ли да направим хапеща костенурка? Сещаш ли си уния... Деца с куклювете. Това е интересно, ма прилича на жаба по-скоро. Това е домашен любимец на Шарегве. Лисица, хипопотам и автобус комбинация. Летяща костенурка. Тия майза се опитали да направят във водата, че плува, обаче нещо не ми се е получило. Няма глава, няма нищо, така че да. Ох, брат, изтръпнал съм и мисля, че сме в топ, обаче няма сме на първо, не знам защо. Оп, пиче, направи перфектна обстановка. Всичко е чудно, костенурката му изглежда като да. Крик. Още една така... О, някой май е надниквал. А, някой май е надниквал. Магическа костенурка. Их, помислих си, че загубихме. Отпалена това костенурка в горски пожар ли е твой? На сач май. Костенурка на сач. Айде бе, колко хора са правили костенурки, бе? И то магиосници. Този има две глави. А, костенурка нинджа. А, не, те са една върху друга. Боже, помисли, че има мутант костенурка. Втори сме, брат. Мале, събрали сме 204. Това от кога ли сме го събирали толкова много? Честно ти казвам, не знам кога, колкото да ги имаме и не съм сигурен. По принцип събираме по 140 за победа. Така, давай да я вдигнем първо. Някъде ето тук. Добре, ще вдигам. Черна ли ще бъде? Еми, муха бе, брат. Има и зелени, има и черни. Добре, а на къде ще ти гледат очите? Няма значение. Е, кажи ми, за да знам на колко широка... Ето тук ще се очите. Добре, ето така правя като широчина. Опаля. Чакай, виж как ще направи така. Той. Не. Е, добре, ти ще го махнеш, аз запълвам през това време. Да. Трябва да и направим мънички черни кръченца, нали? Така. Трябва да има. Квадратна ще я правим, или? Така да е правоъгълна. Не знам, са... Ми, как тя направим? Не знам, хората. Не разбирам от мухи. О, бля, то не знам кой разбира от мухи.
Има си муко, разбира. Коментарите да пишат. Добре, започвам аз с кръченцата. Устата на муката как изглежда, аз не знам. Нямам никаква представа. Май напред стърчеше не. Брат, това не ми дава. Какво направи тука, бе? Изглежда брутално отпред, виж я. Трябва само крилата да ги направи. Да, направи крилата, айде. Чакай само да преди да ги направя крилата и да не сложи да виж. Виж кой сложих тук? Това, че не ми дава да го поставя, чакай малко. Е, това ми кажи дали ти харесва така. Чакай малко час, трябва да ги направя кръченцата. Крилата в стъкло ли да ги направим? Как да ги направим? Има ли черно стъкло? Има черно стъкло! О, перфектно! Давай, давай, аз с кръченцата. Ага, сега съм добър в това да правя муи. Муи! Така, прилича ли на влак? Прилича на влак, брат. Прилича ли на влак, муха прави, бе? Не, няма да го направя така. Прилича ли на влак? Ми да, за жалост го направих да прилича на влак. Ето така. Не оправи го. Оправих го. Стана сладко. Хо-хо! Давай, монстъре! Разгари малко! Не дигай повече! Не, назад! Не го дигай напред, не го дигай още един вече. Ето, дигай наравно го напред назад. Много си малки крилата за тялото, бе, брат! Как бе, това е муха, бе! Хората се впечатляват от по-големите неща. Малко съвсем! Пристършил! На газа на мухата нямаш ли нещо? Ни нам! Малко да я оформим, ето така да не е много квадратна. Абе, защо ни направим очите светещи? Това се има още крака, бе, брат. Е, къде да ги направя? Монстре, може ли да ти макна червеното на мухата и да направи така? Виж очите така. Още по-добре, да. Опа. Добре, че знам някакви блокчета в Майнкрафт. Опаля, идеално. Хе-хе. Не ги сливай, моля ти се. Трябва да ги дръпнем назад всичките. Не може да направим от нас толкова малко крака. Добре. Дай да удължим тялото освен малко назад. Не, добре, точно. А, точно е. Еми... Аз мисля, че стана су... Ама чакай. Поне още... Да, поне още един блок назад. Освен... Ама да мухата как изглежда? Чакай, трябва да отворя гъса муха. Това ще е най-готиното нещо, което си търсил в интернет. Гъсна муха. Чакай малко, ей да добавим цвят. Ей, не ми дава цвят. Чакай, ей това ще сложим. Ей така. Я да видя аз как отблизо изглежда една муха. Не, това не изглежда. Освен, нали, очите й. Има червено на задника и зеле... Ама това... Ей, има такъв смукач отпреде, брат. Смукач, ми да, това смукач съм го направил. Ми, какво не сме и направили, брат? Очите си и топ. Може би малко мъгче, чакай. Крила още, дай повече крила да сложим. Къде ще ги сувам тези крила? Ей тук отзад, виж! От задния мотор! Задния мотор! Кво ще кажеш от тука? Какво правиш? Виж! Това не е пеперуда! Това не е пеперуда, бе! Махай го! Е, дали повече крила искаше? Не така! Имах предвид да добавим повече на крилата им. Стой, как се нарича онова храстче? Това нали ще ми даде да го поставя? Не. Нагъдваш ли тура с такова, я виж как изглежда. Как ще изтлагаш? Знаеш какво мога да из... Виж го. Виж и задника, бе. Добре. Ние, брат, направихме интергалактическа муха. Знаеш какво? Мога да й придам цвят на гърба, какво ще кажеш? Добра идея, ама... Да, окей. Ето така малко. Имам идея за цвят. Да е малко поисъхнала. Той е малко грапава да я направим. Е, какво си направил, бе? Не бе, това са килимчета. Да, грапава да я направим, вика. Е, направихме я? Чакай, по крилата да сложим ето. Смукачът дали да не го направим по-голям? Виж и крилата ето така, ми кажи. Да, добре са. Наблегнахме на детайла, сега някой ако не е направил ултра мега гига гигантска муха. Май ако я бяхме направили по-голяма, щяхме да вкараме повече детайл. Айде!
Трябваше муха. Една мухобиячка да сложим отстрани. Муха на пица? Не. Добра идея, обаче, брат, мухата квадрат. Мухата, виж са, пицата е малко обаче. Като изключиш чукуричката е твърде грамадна. Съжалявам, ама това ако спечели... Мусопрас. Мусопрас с половин око. Кажи ми, че това не е муха. Добре, това не е муха. Остана бе, що лагва? А, не знам, тя нещо брат, бяха лагнали. На два блока ми лагва Майнкрафт. Тя... Не, тя бяха направили нещо. Уии, панда мухи! Ато трябва да е. Добре. Това са хубави идеи за крила. Ама с това не знам дали ще може да лети. Е, квадратна муха. Яба, това прилича на дявола муха. Това е следващия боз в Майнкрафт. Да. Добра идея. Мухи мед, логика. А не, това са пчели срещу мухи. Оу, тази е добре тунингована, брат. Това е перфект. Не, прилича на паяк, брат. На те мухите, устата на повечето насекоми грижат на паяк. О, този е сложил доста така очички и да. Виж очите. Пада какво е? Муха хвана, муха захапала ръка. Па, само ръка не е. Ето я и къде нашата. Изтребителска муха. Никой не гласува, брат. И? Пак сме втори, бе! На нашата е по-хубава от тази, на тази пак само сме идеята втори. Е абе... Крилата са и по-хубави между другото, трябваше да се постараем повече. Краката не са и по-хубави определено май. Не знам, мен това не ме кеви. Е, всеки с... мисленето си. Айде за втората загуба. Ще го преживея, ама първата... 204 точки. Мисля, че това е втори или трети път, в който минаваме тези точки. Но пък преди винаги сме печелили, като сме ги стигали. Нищо де, живи и здрави! Надявам се епизода да ви е харесал и да ви е бил интересен. Ако е така, искате още от тази игра, не забравяйте. Разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!